Последно време от всички хепанинги по разни морски курорти, селски събори и вечеринки, сватби и партийни конгреси, все се дъни една тотално опадъчна, нихилистична и проповядваща ниска производителност на труда българска песен. В нея лирическият герой вместо да призове обществото да построи някоя северна дъга, южна тангента или поне 2-3 км магистрала, пеета се къса. Свършвам работа и дим да ме няма, стягам багажа и дим да ме няма, изключвам телефона си, дим да ме няма, ей, не ме търсете известно време, дим, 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 дим да ме няма, дим, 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 да ме няма, дим, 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 дим да ме няма, дим да ме няма, никой откъде бе. Ма какъв е той дим, бе? Вие саботирате икономическия възход на страната или какво? Ако тия певци бяха национално отговорни българи, трябваше да изпеят тази песен по съвсем друг начин. Ето и моето предложение. Не свършвам работа, защото асфалта го няма. Не спирам и валяка, защото асфалта го няма. Не спирам телефона, защото асфалта го няма. Търсете ме по всяко време, защото асфалта го няма. Асфалта го няма. Асфалта го няма. Ще ми спират работа, ще си изключват телефоните. И то тогава за какво се гласуваха толкова пари за подслушване на телефони, а? И ако искаха да увлекат широките народни маси да се трудят и да строят живота нов, трябваше да пеят ето тъй. Имаме нужда магистрали да строим, системата буксова трябва да я освежим. Свободни сме да бъдем трактористи, а не разни писарушки с кръцента чисти. Времената се менят, но магистрали се строят. Археолозите мълчат, трактористите блестят. Чупа се от науката и лентата отрязвам. Всичко друго направо го зарязвам. И после, естествено, пак се припява онова позитивното от началото. Не свършвам работа, защото асфалта го няма. Не спирам и валяка, защото асфалта го няма. Не спирам телефона, защото асфалта го няма. Търсете ме по всяко време, защото асфалта го няма. Асфалта го няма. Асфалта го няма. Всъщност, дължа едно извинение. Асфалта в България през последните години никога не свършва. Ако някой твърди обратното, то наистина ще трябва дим да го няма.